Благодарим ви, че избрахте да сте фенове на Пазари БГ във Facebook. Сега ще ви покажа как от нашия сайт може бързо и лесно да си създадете онлайн магазин. Първо, ако не сте се регистрирали, отидете на pazari.bg и си създайте акаунт. След като влезете във вашия профил, влизате в потребителска част и от тук избирате опцията Моят магазин. Ние предлагаме няколко магазина. Магазин за начинаещи с 10 артикула, само 9 лева на месец. Малък магазин 30 артикула, само 15 лева на месец. Имаме средно голям с 60 артикула, голям магазин 120 артикула, магазин за напреднали 200 артикула и за сериозни търговци магазин за експерти 500 артикула. Имаме и промоции. Всеки месец за нашите фенове във Facebook ние ще теглим томбола. Един щастливец ще спечели един безплатен месец от малък магазин. Ако преплатите 6 месеца напред, ще ви подарим един безплатен месец, т.е. получавате 7. Ако решите да закупите който и да е магазин за една година напред и преплатите, ще получите 3 безплатни месеца. Значи плащате 12 и получавате 15. Ако все още нямате акаунт, моля отидете на pazari.bg, създайте си безплатен акаунт и оттам нататък изберете кой магазин е най-подходящ за вас и предложете стоките си пред над 1000 потребителя на ден. Очакваме ви. Благодаря ви. Пазари БГ. Дрехи, бижута, часовници, автомото, техника, компютри, парфюми. Всичко, от което се нуждаеш на едно място. Офертирай сега.